Ти си прекрасна. Мисля, да, нека първо аз кажа, ти ми говори дете на мрак. Значи, ти си много прекрасна и си много красива и си много чаровна и си ужасно мило с мен, за което ти благодаря наистина. Не. Какво мисля за теб? Чакай, и винаги си ме подкрепя, и аз ми ще подкрепя, и трябва да ми пишеш повече, защото ми липсваш. I miss you, брудер. Да, сега ти кажи. Нищо. Какво да кажа? Не знам. Готино си. През камерка микрофон ли да ти казвам какво да казвам? Да, писала си ми няколко пъти. Не помня. Писала си ми хаски, бе. Да. Пич си. Сигурно. Красива. Да. Красива си. Да бъди груба, Алина. Няма. Чао. И сигурно ще гледам това. Той е як.